Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с Политиката на прицел. Аз съм Ивелин Никол. Вижте темите до края на предаването. Тази събота в Политиката на прицел ще видите за какво се скараха всъщност. Говори Юли Москов, журналист. Опашка от министри, но върви бързо. Говори Благовест Върбаков. Генезисът на днешните политически герои. Говори Маргарит Мицев, депутат от СДС в 36-то Народно събрание. Така, казвам добър ден на господин Москов. Добър ден. Това ще направя само една кратка ретроспекция. Това не беше много отдавна като събитие, но общо заето се появиха едни хора, политически лидери, които искаха да донесат промяната, новото начало, по-доброто начало и в крайна сметка до известна степен плановите им се реализираха. Имат президент, имат изпълнителна власт и над 75% от Народното събрание. Но в крайна сметка се получава нещо такова, което предлагам да видим с кратко видео, какво стана през тази седмица, след което ще потърся вашия анализ, защо се получава в крайна сметка това разделение. Само една забележка. Вие правите дълбока грешка. Тези не са нито политици, нито лидери. Тези са никакви. Разбирате ли? Обаче постигнаха това. Какво? Президент, изпълнителна власт и над 75% от Народното събрание като влияние. На злак от круша за упрът. На такъв народ, такива хора. И сега да видим какво си наговориха тези въпросни партии на промяната, от които очаквахме да поемат управлението и по нов път. По мое мнение, гражданите имат право да знаят отговорите на няколко важни въпроса. На първо място, кой определя приоритетите, кой определя постовете в потенциалния нов кабинет, в процеса на неговото изграждане и сформиране, както и имат право да знаят и трябва да разбират логиката за провеждане на политическите консултации и как те ще доведат до работещо парламентарно мнозинство. Чухме имената на кандидатите за министри. Ще ги обсъдим в парламентарната група. Изненада има ли? Кои са имената? Ще имате възможност да попитате вносителите на предложението. А кога ще решите дали ще ги подкрепите? Ще решим преди завършването на парламентарната процедура. А имаш ли с политици, господин Станев, господин Балабанов, кога ще разберем имената на министрите? Нека да минат срещите и с останалите политически субекти. Първо, защото не участваме в инсценировки. Второ, защото преценихме с оглед чисто информационния характер на тази среща, че няма нужда да участваме на лидерско незаседание. Имаме сега заседание на парламентарната група, следват заседания на колективни органи на партиите, ще вземем решение тогава. А защо е инсценировка? Много ви благодаря за интереса. Кажете, това защо е инсценировка? Това е всичко, което им да кажа. Благодаря. Кое е инсценировка? Благодаря. Вече изтекаха имена. Благодаря. Ще запазите на позицията към Слави. Ясно е, че ние очакваме подкрепата на Демократична България и на Изправи се ние идваме, както и подкрепа в случая и на... защото сметките ни излизат и от БСП. С тях сме водили само разговори, с тях сме постигнали общи насоки, стъпки и мерки, които са описани в тая декларация. Тя е изпратена и до трите парламентарни групи, подписана от нас, така че очакваме от тях подкрепа. Сега, ако те искат да има нови избори, просто няма да подкрепят кабинета. Това е, тоест, решението е в тях. Това е демокрацията. Така, от последните часове, снощи Татяна Дончева каза, намекна направо, че няма да подкрепят кабинет, тяхната формация ИБНИ. А тази сутрин Борислав Сандов от Демократична България казал, че те няма подкрепят. Защо се скарах? Никой с никого не се е карал, според мен. Просто това, което се предлага, е малоумие. Разбирате ли? Но един татуиран човек, без никакво образование, с просташко поведение, той няма какво друго да предложи, освен това. Помислете само. За вътрешен министър предлагат някакъв адвокат. Консул на Барбадос. Ама вижте, той трябва да ръководи специалните служби,
които да работят срещу чуждото влияние в България, а той самия е консул на друга държава. Абсурд! Това само пълни идиоти могат да го направят. По-специално на офшорна зона, която... офшорна зона, където... Това е следващото и е по-малкото. Този човек бил адвокат. Миснощи Татяна Дончева обяви в Панорама, че в неговата адвокатска кантора не работят адвокати, а 6 души счетоводители. Искате ли да се опитаме да отгатнем с какво се занимава тази адвокатска кантора? С парични трансфери, те е пари от тук там, оне е пари от там тук, а той трябва да гони именно паричните трансфери. Тези хора, те ли са идиоти или мислят, че ние сме идиоти? Честна дума, ние не сме. И тук е мястото да кажа, че много е прав Стефан Цанев, когато казва: тъжно е, че сме най-бедни в Европа. Но срамно е, че сме най-глупави. И това е истината. Ние сме най-глупави. Разбирате ли? Така че те не са се скарали. Просто в един момент разумните хора и в групата на Татяна Дончева, и в Демократична България останаха ужасени от това, което им се предлага. Абсолютно. Такова нещо и Владимир Илич Ленин не си е позволявал. Чак такава власт на работниците и серия. Тоест, те не са прогнозирали какво може да направи Слави Трифонов. Не са очаквали. С когото до вчера се прегръщаха. Никога не са се прегръщали. Той винаги се е крил. Рекламираха го. Значи, той никога не е имал лице да застане с лицето си пред хората и да разговаря с тях. Той никога не е разговарял и с Татяна Дончева, и с Христо Иванов. Не. А как звънят си по телефоните? Да си звъниш по телефоните. Ходят си на да се гости срещнеш, в програмите там. Лице в лице. Глупости. Какви програми Слави Трифонов? Какво ще направим? Ще отидем в Брюксел при Урсула фон дер Лайен. Говоря за телевизионната. И ще й кажем: госпожо фон дер Лайен, нашият национален лидер Слави Трифонов ви поздравява с песента "Ще ти скъсам гъза". Това ли ще направим в Брюксел? С тези хора. Ще поздравиме Урсула фон дер Лайен с песента на Слави Трифонов "Ще ти скъсам гъза". Ама тая песен, тя е по 90-те години, нали така? Чакайте малко. Христо Иванов и Татяна Дончева се чували и преди. Сега, ако се правят на ощипани и не разбрали, това е несериозно. Значи, Христо Иванов и Татяна Дончева не могат да направят абсолютно нищо срещу малумното гласуване на българските граждани. Добре, приятели на Христо Иванов и Иво Прокопиев също е чувал тая песен. Добре. А до вчера го изтипосваше космонавт там, Тошко Йорданов. Това са фейсбук глупости, които аз не наблюдавам и много внимателно. Не, това е Капитал Корица. Така че, да, имаше такава корица. Значи, те обвиняваха Бойко Борисов, че работил на тъмно. Да. И сега Слави Трифонов работи в Мазебе. В Мазебе, като плъх. Бойко ги събирал по... не казвам, че е добро. Бойко ги събирал по бензиностанциите. Откъде ги събира Слави Трифонов? От кол и от въже? Той е осъден да го обесят, обаче го сваря. Кого прави правосъден министър? Някакъв адвокат, който никой не го знае, че е адвокат. Чакайте, финансов министър. За финансов министър се предлага човек, който е работил само едно. Вещо лице в някакъв съд, май във Видинския съд. Вие представете... Извинете. Представете ли си вещото лице във Видинския съд, че ни бъде финансов министър? Както му споменаха името, и така да взе да говори такива глупости, каквито не се говорят и във факултета от нашите братя циганите.
Значи, той щял да ревизира актуализацията на бюджет. Ей! Аланково! Аз съм го пропуснал, да? Аланково! Тя актуализацията вече закъснява с 2 седмици. Той ще... Август месец, 1 август, е времето, деня, в който трябва да започне да се пише бюджета за следващата година, иначе няма да има бюджет. Той щял да ревизира тепърва плана за възстановяване и устойчивост, който ще се внесе. Още не сме го внесли. И последната държава. Ревизиране на този план означава още 2 години забавяне. Но този човек е толкова глупав, толкова невеж, че даже не разбира какво говори. Той не разбира какво говори. Разбирате ли? Взеха да говорят, че трябва да се отложи влизането в еврозоната. Господи, прости им, те не знаят какво правят. Абе, хора... Сигурно за да се хареса на БСП, те ги говориха тия. Ма няма такова нещо. Значи, влизането в еврозоната е подписано. 2007 година при влизането ни в Европейския съюз. Вие сега кой въпрос повдигате? Обяснете ми, кой въпрос повдигате? Да, вие сте неграмотни, вие сте невежи, вие сте необразовани, вие сте случайници. Но ние не сме. БСП аз ги подозирам в една много мръсна игра. Всички мислят, че те го правят това, за да спасат кожата на Корнелия Нинова. Всъщност, по този път, единственото, което ще се случи, Корнелия Нинова ще ликвидира окончателно БСП. Но това, което прави БСП, подозирам, че се опитват да пробутат служебното правителство като редовно, разбира се, с някакви промени, да пробутат служебното правителство като редовно, което автоматически ще ни превърне в прикрита напълно президентска република. Естествено, след това е много лесно. Стефан Янев и Киро Петков, Киро Харварда. И те са така... Извинете се, Пламен Шнорхила, Киро Харварда. Вижте докъде е стигнала тази държава. Малко днес... се връщаме 90-те така. Като... Няма такова нещо. 90-те никога не е имало такова нещо. Днеска сутринта по телевизията... Не е имало Харварда, ама Шнорхила със сигурност има. Така. Казват колко трябва да се гордея с златния олимпийски медал на нашата боксерка Стойка Кръстева. А в същия момент на мен ми се плаче, защото аз се срамувам от това, до което стигна държавата. Нямам с какво да се гордея в тази държава. Понеже напредваме със времето, ми е интересно така, два сюжета да обсъдим. Сега споменахте... И знаете ли какво ще направят БСП, за да завърши? Подозирам го. Стефан Янев и Киро Харварда ще направят политическа партия. Президента Радев няма да участва формално, но това е чисто президентска политическа партия. И ще се опитат да заграбят цялата власт, да ни превърнат в квази-президентска република. Това играе БСП. Според мен. А виждате ли подмол на такава война на президента срещу Има такъв народ напоследък? Защото очевидно там се спокараха също. Изглежда президента се надявал на нещо. Значи, аз не бих казал, че си изпокарали, защото не съм присъствал на карането. Добре, бяха обаче... добри отношения. Изведнъж Има такъв народ нападна Харварда и обаче... Асен Василев, които до вчера даже си искали за министри. А този Стефан Янев напада Има такъв народ. Значи, според мен президента, колкото и ограничен човек да е, колкото и да е не политик, а той е не политик, все пак той е военен. Той е свикнал на определен ред, на определена дисциплина.
Той не е очаквал това чудо, което се случва в момента и съм сигурен, че той е втрещен. Той по цяла нощ не може да спи. Сигурен съм, че той не може да повярва на това, което се случва и абсолютно задължително не са се скарали. Но той очевидно не иска да е част от това безобразие, от тази кочина, която в момента върви. Добре, а за тези изненаданите, с които започнахте, Татяна Дончева, Христо Иванов, особено пък Христо Иванов, според мен, така си мисля, не са пък чак толкова изненадани. Значи, те критикуваха Борисов и преди, че бил на тъмно работел, че си ги намирал от бензиностанциите, от околовръстните министри, колко, какъв диктатор бил. Христо Иванов пишеше даже, че е мутра във Фейсбук за Бойко Борисов. Обаче, когато получи пост на правосъден министър, Бойко Борисов вече беше нов човек. Сотир Цацаров и с него се работеше диалогично. С господин Цветанов работеха диалогично. И сами се труд... да не започне да работят диалогично и с Слави Трифонов. Сега, да ви кажа, аз познавам пост. Бойко Борисов. При това мисля, че го познавам не лошо. Бойко Борисов никога не е бил мутра. Да го знаете. Не, аз говоря... Аз познавам и всички мутри. Слави Трифонов е мутра. Разбирате ли? Те казаха мутри вън и вкараха мутрите в парламента и в политика. Аз ви цитирам как се държаха същите изненадани са политици спрямо Бойко Борисов. Значи хората... Те се държаха спрямо Бойко Борисов така, както той примерно им угажда. Ако им угоди, то е супер. Ако не, е всякакъв бандит. Ма те са такива фурнаджийски лопати. Те цял живот са били такива. Вижте, в демократична България, докато не разберат, че трябва да махнат спешно Христо Иванов и Атанас Атанасов, няма да спечелят избори. Там има толкова смислени, толкова на много високо ниво хора, на много високо ниво хора, че да ги държиш, Атанасов Атанасов е в политиката от 95-та година. Той е една от най-старите муцуни в политиката. Той е окарен в толкова неща, дето... Очевидно, да. За какво го държат там? Те дори, да не говорим, че като каже, примерно, Христо Иванов, за еди кой си министър, защото вие също казвам, той няма опит, няма... Като го каже Христо Иванов, започват обратите атаки, а пък ти какво си работил преди... Борисов да те направи министър. Имаш Илиян Василев, там имаш Бойко Нов, там имаш страшно много смислени хора. Факт е, че там има много качествени, много. Качествени хора. Малкото всяка партия има всякакви хора. Образовани и подготвени на най-високо ниво. А защо? Ти ми държиш тези двамата отпред и всеки вика, бе, я майната им ще им гласувам. А защо казахте, че всъщност Слави Трифонов бил мутра? Защото е. Само заради аутфита, така, заради ранцузите и джипове. Аз имам други причини да го кажа. Още от 90-те години. Това, че се е познавал с Георги Илиев и така нататък. Значи, това ли? Той не се е познавал с Георги Илиев. Разбирате. А какво е правил с него? Нека да не го казвам по телевизията, но аз него го знам от времето 96-та година, 5-6-та година, когато ни пееше в Мираж. С едно червено якинце късо. За него знам достатъчно. Отлично. Разбирате ли? В пеенето няма нищо лошо. Въпрос е после какво е правил, за което вие не... За което аз не искам да говоря. Но не искате да кажа. Но не искам да говоря. Разбирате пял, нали, това му е работата. Какво? Това му е работата да пее. Беше му работата. Но наистина прави впечатление. Винаги много хора се очудват защо този човек ходи с толкова много охрана. Да, факт е, че е, нали, голяма звезда в България, но защо е нужна тази охрана? Едни-двама души могат нека да излезе... отбиват хора, които са нахални за автограф, да речем. Нека, нали? Нека да излезе той и да каже от какво се паси. Ето това е най-прякото доказателство, че е мутра. Защото има и по-големи звезди от него. Един Кристиано Роналдо, да речем, световна звезда, съм го виждал, охранява се от двама трима, които да отбиват по-нахални фенове. Вижте, на Кристиано Роналдо е единия крак. Да ходи с 5 джипа. Само единия крак му е застрахован за 300-400 милиона евро. Те пари трябва да се пасат. Така да. Разбирате ли?
А на Слави Трифонов няма какво да му застраховаш. Но не ходи с ескорт. Ма как, това е недопустимо никъде. Това го има само при мутрите и никъде другаде. Да, никоя мутра не е излязла да си признае от какво се паси. Така е. Не очаквам и Слави да си признае. Но вие си задайте въпроса от какво се паси. От какво се пази? От кого се пази и защо? Еми това е да, това трябва да го питаме него, но това е невъзможно. Как да го питате, като той като плъх седи в мазето? Някъде да го намерим. Така да. Добре, благодаря. Е това ли е държавата, която ние искаме да живеем? Е, така изглежда. Срамувам се. Аз ви казах, 75% искаха така промяна, получиха. А има, това са тези, които са гласували на избори и са пратили партии в парламента. А иначе има около 50-60%, които пък нищо не искат. Просто са отвратени от всички. Но това е друго. И като ходят по акъла на Майя Кюстендилската, така ще е. Добре, благодаря ви, господин Москов. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, вижте новините на телевизия Скат, след тях продължаваме.